Аман, аман. Поздрав! От Мемоли за брат си Анди от село Чифлик. Всички знаят кой са те, имат си бизнес, сами си изкарват парите. Хо, пред вас са! Аман. Имат бизнес, не бачкат на заплата. Всички знаят Мемоли и Анди кой са те, в махалата Чифлик. Трупам всеки ден, трупам яко кеш. Душманите гледат, не могат да ни спрат днес. Който ри познават, знаеш що за човек са. Не говорят много, дела им показват. Работата върви, живота е добре. Всичко дето имат го изкараха с умение. Мемоли Анди харчи без да мислят. На добрите хора винаги помагат. Устите им затваря, щом видят как успяват. Мемоли Анди, те са човека, всеки ги познават в махалата Чифлик. Мемоли Анди, те са човека, живеят като цар с дигната глава. Душманите гледат, чудят се как става успехът всеки ден. При тях го става, парите идват, парите си вървят. Но името на Мемоли Анди всички ги знаят. Не завиждат никому, живеят си добре. Семейството е до тях във всяко време. Изнеса върви, живота е песен. Мемоли е човека, това е известно. Мемоли Анди е човека, не башкат на заплата.